Днес ще направя едно видео за безхаберието на нашата държава. Това е река и тук вече е насип. Явно няма да пречи земята на реката, като е вода. Има булдозърче, разсипва се земя, то вече земята вече е до коритото абсолютно, както се вижда е там. Пътя е целия в као. Селото е буквално на 50 метра. Шумовете са ужасни. Децата не могат да спят. Абе, всичко е точно, това е България, хора. Всеки си прави каквото си иска. Стига да му се дадат пари на някой. Сега толкова като разтовариш, се чуе много хубаво как се тропа. Бобкатче. Булдозер. Супер е! Перфектно! Това е корито на река, което се засипва в момента.